Outfit of the day. Ще започнем с този черен потник от H&M и ще продължим надолу с тези брутални дънки от ревю. Детайлите по кръчовете. Колан. Забравих най-важното нещо. Събирам някакви албуми и вчера от Битака си купих един касетофон. Синето. Чак. Малко бекграунд музика. Слагаме нагоре една бяла блуза от Бершка. Трябват ни аксесуари и бижута. Часовник, 2 гривни, стени. Обувките Ели Джордани с черен акцент. Това е фито за днес.